Мариана Николова, 59 години, Шри Шри йога инструктор. Преди повече от 5 години, минавайки покрай една витрина, видях надпис йога, дихателни техники за справяне с стреса, аюрведа. Това ме подтикна да вляза, защото в същия момент се сетих за съпруга ми, който страшно много хъркаше. И аз си помислих, че тези дихателни техники ще му помогнат и той ще спре да хърка. Влязах заради него. Срещнах Лидия. Тя ми каза, че има курс за справяне, за обучение на такива дихателни техники. И аз записах мен и съпруга ми. Когато дойде деня да отидем двамата на курс, той каза, а не, ти иди, аз после. Отидах на този курс. Няма да забравя изживяванията, които преживях там. Тъй като аз тогава работих повече от 12 часа на денонощие. Умората си каза думата. Започнах да ставам нервна, започнах да всичко вкъщи да ме дразни, да ме дразни хъркането на съпруга ми, да ме дразнят не на място сложените неща. Всяко нещо. Просто се усещах, че ставам една лоша жена. Когато свърши курса, аз се чувствах по много различен начин. Спокойна, някакси по-уравновесена. И всичкото това, което правихме на този курс, йогата, дихателните практики, мен ме завладяха. От деня, в който аз приключих курса, си дадех обещание, че ще правя това нещо всеки ден. Всеки ден аз отивах в залата, правихме йога, правихме дихателни техники или дихателна практика. И това в последствие започна да дава своите резултати. Нормално е човек да се подразни от нещо, но много по-бързо го преживявам. Не го превъртам в главата си по дълго, да го смилам, да ми остава в съзнанието. Просто минава и отминава и не ме интересува. Обръщам се и продължавам. Това е така най-образно казано. Не обръщам внимание кой какво казал. Не коментирам. Не хода да ровя в нещата и да търся причината за нещо. Приемам ги нещата такива, каквито са и продължавам. И това ми е много спокойно така. Едно спокойствие. Не ми се говори. Искам да съм в тишина. Някакъв мир страхотен, просто като че ли се носише така по вълните на тихо езеро. Медитацията за мен, най-общо казано, е едно голямо пътешествие. Всеки път е различно. Всеки път отивам на различно място. Всеки път светлините са различни. Всеки път по различен начин успявам да окрутя бърборещия си ум, но края винаги е прекрасен. Спокоен. Хубав. Не искам понякога, просто не искам да свършвам. И когато трябва да отворя очи, не ми се отваря. Ако някой ме заговори, не искам да говоря.